знаят, че му ви дава да ви е нет. Ей, ти момиче, тук с мене малко. Бяха ме побита като Рафаел Леао, клиентите ма. Само мой си, нека съм предупредени. С нервите съм зле, ле. Тази мой поглед на теле, ле. Папи известна, чуви интереса, няма конкуренция. От по тебе бях отдавна. Чуваш тоя глас и не посвети гнах нивата ви. Тоя трап пали огъня в сетивата ви. Скъпа изглежда добре, ма е по-добре от хартията. Happy birthday to you. Честит рожден ден. Най-много боли, влюбен да си, да нямаш очи. Циганко, циганко, красива циганко, кажи ми колко ти струва да ме целунеш, да ме прегърнеш, да си вечно само моя. Купих си Жигули, страшна кола, да станат искам по пътеле.